двобоя. Грешка от страна на гостите. Ралица се устремява към наказателното поле. Спасяване от Марсио Роса. А Локомотив може да съжалява. Грешка на Георги Търтов. Отново не предизвикана такава. Удара по диагонала. Именно Пазарджикли. Сега обаче добро извеждащо подаване и Стив Трауре. Навлиза на скорост към наказателното поле. Опасно подаване. Отново Анте Аралица. И малко по-често да комбинират играчите в бяло помежду си. Стабилни действия от Мамаду Диара. След това и изчистена топка, която се превръща в възможност за Набил Макни. Каква грешка от Александър Любенов. Пак трябва да отбележим мястото, където се развива цялото това игрово действие във вратарското поле. И финалното решение на Мартин Великов е точно такова. Резултата остава 0-0 от Джани Дос Сантос. Удар на Дос Сантос. Топката обаче лети встрани от вратата. А сега пък пред Анте Аралица се открива отлична възможност за първия гол в двубоя. Аралица сам също вратаря по затвори ъгъла си, която Михайлов и Марсио Роса демонстрираха след това. Наистина много, много важен момент от двубоя. Едва три ъглови удара до момента. Центриране на Пенчев, което е опасно. По най-добрия, по най-оптималния начин. Нали тук Аралица няма да се озове сам срещу вратара. Той продължава топката към Дос Сантос. Тъй като той и Симеон Славчев напускат игра. Красимир Станоев зад топката. Подаване от Станоев. Той изглежда опасно възможно за Аралица. Няма нарушение след това. Селсо Рапосо с финт. Влиза към наказателното поле. Селсо Рапосо изстреля. Финтове от Андонов и възможност за удар. Още едно добро действие от младия футболист. След индивидуалния рейд, който Кристиан Андонов ни показа. Отлична техника. Бруно Франко. Възможност дори за удар от Бруно Франко. Ето го и това изпълнение. Кристиан Андонов този път в ляво по атаката на своя отбор. Отново поредица от финтове от Андонов. Доста остър пас.